Аз ви издадох. Чух разговора ви с сестрата и съобщих на госпожа Аля. Какво говориш? Какво говориш ти? Аз те сложих на почетно място в дома ми. Защото ти спаси живота на сина ми. Върна го при мен. Мислех те за човек. А ти си бил влага, коварно проникнала в дома ми. Влага, лека по лека рушаща стените. Слава на Бога, напомни ми. Пак ми напомни, че не трябва да се доверявам на никого в този живот.